Здравейте и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео ще ви покажа как направих ето тази вежда, която смятам, че е перфектната вежда, точно Instagram тренд. Ще ви покажа как я направих, много лесно, просто и бързо, не е нищо сложно, така че да запретваме ръкави и който има интерес да види как направих тази вежда, да продължава да гледа. Започвам с оформянето на веждите като първоначалния продукт. Това е Professional Eyebrow Pencil на Rimmel в цвят Dark Brown. Аз съвсем наскоро си закупих този молив и наистина съм много доволна и за сега си го ползвам стабилно. Тук има една четчица, която ми помага първо за разресването и това винаги го правя преди да започна с оформянето. Винаги гледам леко така да среша веждите, като в момента ще ви покажа моя метод за направа на моите вежди. Вие може да използвате само сенки, може да използвате само гел, може да използвате само молив. Наистина това е въпрос на личен избор, въпрос на формата на вашите вежди. Например, ако сега аз направя моите вежди по един начин, може на вас този начин да не ви допадне. Затова аз не искам да ви карам вас, вие да си ги правите вежди по същия начин, защото все пак всяко лице е различно. На някои може да седи добре, на други не толкова. Пак казвам, въпрос на личен избор. Началото на веждата трябва да е на нивото на началото на окото. Най-високата част трябва да е по линията, която свързва носа, зеницата и веждата. Края на веждата трябва да е по линията, която свързва носа, края на окото и веждата. И започвам да следвам тези стъпки, като си отбелязвам. Това са стъпки, които вие може да не следвате, защото ако просто на вас ви харесва как изглеждат вашите вежди, не е нужно да следвате някакви точно определени правила. В грима няма правила, може да правите реално каквото искате. Това, което аз винаги правя, е първоначално да си оформя веждите с молив, като вие можете да спрете само до тук с стъпките. Но тъй като и с молив доста добре се получават веждите, просто аз обичам да са малко по-подчертани, въпреки че аз честно казвам на училище изобщо не си права смисъл. Просто ставам сутрин, точно за 2 минути ги оформям с сенки, при което тръгвам, защото нямам време. Винаги гледам първо да направя средата и края, да оставя началото, тъй като началото е много по-лесно. И в началото винаги гледам да са една идея малко по-светлички, да не ги пипам толкова. Хубавото на този молив е, че ако нещо сбъркаш, винаги може, и на повечето моливи де, винаги може така леко с пръстче да минеш, тъй като на всеки се случва нещо да не му допадне. Тук в началото винаги гледам да има една такава черта, която просто свързва останалата част, а тук нагоре правя ето такива движения, сякаш просто създавам изкуствени косъмчета. Много е важно вие да се чувствате комфортно във вашата кожа, защото все пак вие си носите тия вежди. Много често срещам жени, които просто се харесват с тънки вежди и не могат да се представят с по-дебели, в което няма нищо лошо. Всеки трябва да си прави вещи така, както на него му е комфортно, така както на него му харесва. В случая, да, може би малко вече от живелица, по-тънките вежди, тези, които са буквално едно косъмче, но в крайна сметка важното е на вас да ви харесва. Гледала съм предавания, в които интервюират жени, които са си направили перманентни вежди, а именно това са вежди, които реално ти не можеш да ги изтриеш, стоят си за някакъв определен период. И честно казано, това не ми харесва, защото първо, че жената, която ти ги прави, може да ги направи така, както тя ги вижда, което, нали, е от една страна е окей, защото тя е професионалист, но от друга страна да не е добре, защото примерно на вас няма да ви харесат, което мисля, че не е много добре, защото всеки си има някакво различно виждане за нещата. На някой може да му харесват по-дебели вежди, на някой по-тънки, което, нали, пак казваме, съвсем нормално. Имало е случаи, в които просто съм ставала свидетел, как жена каза, примерно, искам да имам веждите като на Ким Кардашиан, обаче на Ким Кардашиан може тези вежди да изседат добре, заради
нейната форма на лице и така нататък, но пък на дадената жена да не е изподобрено, въпреки това да иска такива вежди. И като цяло много не съм съгласна за перманентните вежди и като цяло перманентния грим изобщо не ми допада. Ако веждите се направят примерно с някаква по-голяма чупка, може да изглеждате наистина малко по-злобни. Много ми харесват веждите на Kendall Jenner, помежду другото, и лятото, когато заминах за Америка, пробвах да си направя такива. Това, което забелязах, е, че наистина много не ми отивах, някакси не можех да се възприема, но окото ми със сигурност изглеждаше малко по-голямо, защото на Kendall веждите са малко по-дръпнати, малко по-прави, което за нея е супер, защото на нея и отиват, тъй като тя има малко по-дръпнати очи. Така в наши дни хората избягват да си изкубат веждите ето тук в тази част. Даже имам чувство, че си оправят само ето тук по средата веждите, което нали ми подсказва, че е модерен малко по-натуралния вид. След дългата лекция продължаваме натам към веждите. Като сега аз ще използвам гела на Anastasia Beverly Hills, който със сигурност познавате, а моя е в цял Dark Brown. Това гелче ми върши страхотна работа. Честно казано, ако имам възможност отново да си го закупя, може би ще го закупя в един цвят малко по-светъл. Може би една идея. Това гелче си го купих преди около 1-2 години. И както виждате, все още има някакво количество вътре в него. Не е свършил, но аз не го използвам всеки ден. За училище просто нямам времето и силите рано сутрин. Много е важно четката, с която работите, да е мъничка, ако ви е по-комфортно да работите с по-голяма така скосена четка, добре работете. Много обичам в началото да създавам пак такива леки косъмчета, но наистина много леки. Няма кой знае какво да правя по веждата с този гел, тъй като и молива свърши страхотна работа. Молива мисля, че беше за около 6-7 лева, което е страхотно. И това, което ще направя, е леко в края малко повече да ги подчертая. Друго нещо, което е важно да знаете, е, че вие няма как да имате две точно еднакви вежди. Те няма как да са сестри, няма как да са до дупка съвършени, еднакви. Моите тук тази вежда имат обратен растеж, който е малко гадно, но какво да се прави, няма как това да се промени. Много е важно и също така да не правите веждата прекалено дълга. Ето сега ще сравним. Мисля, че за мен е добре да остава така. По принцип, аз много не обичам да си правя такива вежди, тъй като, както ви казах, в ежедневието си правя максимално натурални и много ми харесва как стават само с молив. Даже и да не ги подчертавам толкова много с този молив. И след това, примерно, да се сложи само гел. Трик, който може да използвате, ако нямате гел, е да използвате сапунче с ето такава четчица. Може леко да триете в сапуна, става абсолютно същия ефект и е много полезно. Следващото нещо, което ще направим преди да сложим гел, е да ги почистим. Това наистина ще направи веждата някакси по-подчертана. В ежедневието тази стъпка, аз честно казано, не я правя. И с плоска четчица минаваме. Пак казвам, че веждите наистина са много важни. Те просто създават изражението на лицето наистина. Фактически окото ми изглежда по-голямо. Ако искате все пак да подчертавате вашите вежди, но не много, просто използвайте молив. Защото наистина молива ще създаде една така по-натурална визия, докато сенките седят вече малко по-натрапчиво, както и гела. Но пак нали с правилното нанасяне можете да постигнете и по-натурален вид с сенките, както аз по принцип си ги правя за училище, както вече казах. Така че пак казвам, всичко е въпрос на личен избор. Според мен тази веща е доста подходяща за някакви фотосесии, ако искате да излизате навън с приятели. Нещо много важно, което трябва задължително да кажа в това видео, е относно темата за подстригването на веждите. Никога не подстригвайте вашите вежди с ножичката ето така надолу. Никога не го правете. Това е абсолютно грешно. Трябва да ги подстригвате, като повдигате ето така косъмчетата нагоре. Аз в момента нямам при мен ножичка, но ето както може да видите, тук могат да се изрежат. Много трябва да бъдете внимателни и пак казвам, че това е въпрос на личен избор, защото не всички хора си ги подстригват. Аз честно казвам, си ги подстригвам, когато ходя на козметик или просто
искам сама да си го направя. Трябва да бъдете много внимателни, за да не подстрижете прекалено много, защото тогава ще получи пак един обратен ефект, който не бива да се случва. За подвеждата може да нанесем и малко хайлайтър, което аз го правя в Sticky My Dream. Така съвсем лекичко. Пак ще кажа, за мен това са перфектните вежди, но аз не ги използвам нон-стоп в моето ежедневие, тъй като ще ми отнема днес на много време да си ги правя. За това аз ги правя по-натурални. Ако искате да има такова видео, как да направите веждите си натурални, но в същото време да изглеждат пак хубави, може да напишете по-долу в коментарите, ще направя и такова видео, в което да ви покажа как да изглеждат максимално натурални. И за завършък, това пак е една стъпка, която може да не следвате, тъй като гелчето фиксира. Слагам и гел за вежди, който максимално ще фиксира моите вежди. Като тук винаги гледам леко така да ги изправя косъмчетата. Благодаря ви за гледането, надявам се това клипче да ви е харесало, да съм ви била максимално полезна. Напишете ми по-долу в коментарите дали обичате да си правите вежди, ако да, какъв е вашия любим продукт за вежди. Ще се радвам да ми пишете и ако имате и други идеи за видеа. Не забравяйте да се абонирате за мен и да ме последвате в социалните мрежи. До скоро!